Колко вода може да изпие едно магаре? Средно на ръст, пълно с мухи. Цял ден го смучат. Видиме, може ли да изпие една кофа вода това магаре? Една кофа вода може ли да изпие? Цяла кофа вода. Ами токто гледам каква жега е тук в тази пустиня. Какво магаре? Изпи ли си водичката? Моето магаренцето. Браво на тебе, браво. Цункай, цункай. Изпи ли водата? Искаш ли още една кофа вода да ти донеса? Водичка. Още една водичка. И това магаре, ако го яхна, дали ще мога да обиколя тук? Искаш ли още водичка? Айде, още една кофичка ще донеса. Става ли? Айде. Отиваме за още една кофа вода. Да донесеме на магаренцето. И ще го яхнеме да препускаме тук през ливадата. Какво препускане ще бъде. Какво препускане в галоп. Направо, вместо да препуска на празно, мисля да го впрегнем с едно рало. Така и така ще препуска. Така и така съм му налял гориво една кофа вода. Даже втора кофа отивам да му взема. Да му налея. То би трябвало да оре по-бързо от трактор. Ще го изпробваме. Да видиме може ли това магаре да оре по-бързо от трактор. Изморих се. Магарето изпи цяла кофа вода, ще му донеся втора и го впрягам и почвам да ора. Не ме интересува. Айде, да носим кофата. Айде. Ето още малко водичка да пинеш, ако искаш. Защото след малко... Айде. След малко те впрягам и почваш да ореш като ракета, да знаеш, Няма само тук на празно да те поя с вода. Айде, пивай. Блаженство.